И здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще играем на FC Mobile. Така, виждате, че съм малко овераут, но ще наваксаме. Сега ще играем на ето тази игричка и после ще отворим един пакет и ще играем head to head. Аз съм малко овераут, защото това е акаунта на майка ми, но от моя акаунт съм 108. Така, 8 секунди. Джемовите. Не. Нищо. Така. Както виждате, имам 6000 джема. И този пакет. Не е зле за моя отбор, ще е добре. Така. Добре. Дигнах оверал. Не мога да повярвам. Ето. 105 до 111. Хора, моля, пожелайте ми късмет. Който е? Не е добре. Не е зле, ама не е никак добре. Станах 101 за 2 минути. Не, със който. Това шматка. Така. Махай се от тука, бе. Така, хора, не съм влизал в head to head. Това е си пак на майка ми телефона. Аз игра от моя и затова съм малко оварал. Той има Роналдо. Гледайте ако става, хора. Врум. Аз съм ура от клас 5, ми е лесно с ботките. Ще скипвам, да може да ви е по-интересно. Браво, Рони! Дай! Добре, 2 гола за Родригес. Не мога да повярвам. Защитник карва повече голови от нападател. Не мога да повярвам. И уйдотата. Браво. Добре. Къде е? Хора, дайте лайк на видеото и се абонирайте за канала. Слаб. Хора, знаете ли то, що пропусна? Знаете ли, що Белингам пропусна задната ножица? Защото е от Реал Мадрид. А Реал Мадрид са слаби. Са големи ботки.
Хора, лесно ми с ботовете, какво да ви кажа. Не мислете, че тук че използвам хакове. Просто това са ботове и нормално е 4-0. Кога почна второто по време? Ауф! Аз се бъркам с 30-та минута, бе. Що се обърквам ти? Що свириш сега? Гледайте сега. Асистенция на Шави днеска, брата, Меси. Ид Меси. Анкар Меси. Хора, звънна ме един приятел да играя, ама му казах, че не мога. Защото се занимавам с моите фенове. И колко е хубаво да имаш YouTube канал. Гледай цял, тука. Уа! Ама Касия си е добър. Къде я прати? Чакайте, хора, викам си, че той гол и се очудвам. Така, хора, после може да поиграем Brawl Stars. Руни! Ще изиграем още един матч и ще играем Brawl Stars. Знаете ли какво направо сега ще игра Brawl Stars, че ми е скучно? Така, хора, пак съм тука. Малко... Пак ме зъмнаха. Дай къвто си там чернилка с блестящи бутонки. Хора, за... Такова. Вижте ми отбор. 3 нападателя. Това не е нормално. Ако чуете малко джавкани като сега, отвънка на двора ми съм. Ма спри, бе! Май откачено. Хора, нека да преминаваме към Brawl Stars. Така, хора, няма да се играе Brawl Stars, защото не искам, играта не иска да влезна. Хора, ще поделта. Би пауър шуте. Тук Белингам сега кара да върша някакви простоти. Елементарни простоти. Дай отей тук. Ти да не си Христо Стоичков, бе. При една ножица тук да се издигавиш малко, бе. Лесно ми е, хора, просто. Как става това нещо? Хора, това ми е лесно, елементарно просто. Гледай сега, от тука. Почти. Перфектна атака, перфектни петли в джоба. Ай малко спринт дай, бе.
Лези, нажга. Не, няма да играм от това. Кой има тук? Нищо не. Лесно ми да игра с ботовете, ама после катида на Legendary World Class, FC Champion, че има да чупя, ма да чупя. Аз лесно се изнервям, вие ко си мислите? Ласно ми е, хора, ласно ми е. Ай ще се изкара. И пак вкара. Чакайте, забравих, че... Малко забравих, че снимам, хора. Първия гол не го скипнах. Колко рикошета ще направите? С ботове е лесно, мас. Какви готини бутонки. Аз искам такива. Който? Хора! Има! Здрасти! Какво правите? Значи, тук не ми е удобно. Приместя и тук. Здрасти! Какво става? И малко съм отвънка на люлката, ама карайте. Нищо не е станало. Аз пак го бия. Ави пъш. Едно качи. Здрасти. Дайте лайк, се абонирайте между другото. Това е много важно. Не вземите да забравите нещо. Маси! Че го убих. Няма да съм като Shadow Hex да се тура тук отдолу, защото няма как да ходя. Какъв нападател си? Би. Малумни неща. И ще поудия с... Къде си, ма? Бъркай си в уния неща. Тя е момиче, ама не може никъде да... знаете. Да ни казвам някакви думи, че миналия път снимах на Roblox, толкова хубаво ми стана и казах някаква дума и айде, чао, клипче. Защото не знам как да слагам бибитка. Бибитката не знам как да я слагам, аз не съм много модерен като другите. Да знаете. Аз чак сега го намерих. Като играя от телефон. От друг. От лаптопа не знам. Абе стига, много скрив. Палис. И бъгна.
Дейте сега. Ау, за малко. Нищо. Так говоря. Ба, гледа го и си остава да си тръгне. Ух, ръката ме заболя. Малко скърцата с лука, макар и се. Ляра. Една люка, ако толкова. Аз сега моля се. Най-после вкарам. Бре, какъв то вратар. Дай причка! Много си крив, бе, причка. От там, както се казва. Не мога произнеса. Дай, бе, Белигам. Беше добро. Искам да го видя. Искам да го видя. Беше готино. Явно съм сляп. Минах през него. Гледай го. Как ме уби? Аз го убих, но той друг въпрос. И как то крагва. И как я забамали. Туф! И хора, това беше от видеото. Аз бях Алекс 456, а от мене чао. Спри